това за дядо Коледа. Ааа, дай на целувка. Ето като го върни се към това. Взимам си. Дай. Три за щастие. Айде, де. Ето, благодаря. Опа. И така. И първия печеливш билет със символа на днешния ден, шапчица за джудже, номер 64. Номер 64. Тридесет и пет. Разчитам на вашата лоялност и точност. 35-ти номер. Отново е с шапчица. Заповядай. Е, браво. Благодаря и на вас. 23-ти номер. 23-ти номер. Не, снимка. Много сме фешън, нали? Супер! 60-ти номер! Да си рендосаш щастието! Заповядай! Така, номер 71! Печели черен пипер! Не, съдча за черен пипер! Заповядай! Ела да се снимаме сега, защото сме фешън пак! Готови! Така. 16-ти номер. 16-ти номер. Дай нещо да. Да. Заповядай, я да видя. Браво. Заповядай. Ела да се снимам. Ето тук. С този фотограф. Браво. Следващия номер е 21. А вие останалите, които не участвате в томбулата, не забравяйте да си вдигнете чашката, да кажете на здраве за дядо Коледа, т.е. за мен и Снежанка. 26! Да, печелиш. После се снимаме, нали? Едно! Номер едно! Първи номер! First number! Номер едно! Няма. А? Къде го? Номер едно. Ето едно макетно ноше, да си разрежваш картинките. Ай така за снимка, дай ми номерчета. Е това, браво. Хайде. Жълтото тигърче. Пети номер. Чак. Сега. Пети номер, да? Заповядай. Пликче със щастие. Айде една снимка. А така, а така. 25-ти номер. 25-ти номер. Чао, чао. 25-ти номер. Един път. 25-ти номер втори път. Трети пада. 66-ти номер. Така, дай тук, така, заповядай. 20-ти номер! Коледната томбола! С 20-ти номер! Добре. Не знам защо, обаче ми се струва, че печалиш хубава калялка. Благодаря. 7-ти номер. Печели каквото си иска. 7-ти номер. Имаме ли 7-ти номер? Такова хубаво число. 5, 7. Видите ли кои номера падат? 50-ти номер. 50-ти номер. Първи път. Ето го. For you. Моля, да сте жива и здрава. 19-ти номер.
19-ти номер, трети път отпада. Опа, кой е той? Теодор Коледа, бе, що така? Е, най-после, най-после от твоето вино. 33-ти номер. Е, така разбирам аз, да си сложиш подарък и да си го спечелиш. 33-ти номер. 33-ти номер. 33-ти номер. Пак отпада. Бей, какви числа падат? 63-ти номер. 63-ти номер. Ето. Айде. 63-ти номер. Печели ракия. Предполагам, нищо, че пише минерална вода. Да си жив и здрав. 73-ти. Брей, как вървят? 73. 73. Ето. Ето. Така. Ето си прекрасен трик за тебе. Лъчезарна дама. Така. 18. 18. Ето. Заповядайте. Ето, бурганче мед. Като мечопух. То било гърненце, ма вече отпаднаха. Мечопух с гърненце мед. Номер 57, извинявам се. 57. 57, ето. 57. Една усмихната дама за една усмихната дама. Да сте живи и здрава, весела Коледа. Така, 10. 10-ти номер. Ето там, 10. Заповядай, да има какво да режеш на тази дъска. И пак и да ме поканиш на трапезата. 55-ти номер. 55-ти номер. Така. Един голям пакет хубави салфетки с едно там. Да, натурално. Замиене. 24-ти номер. 24-ти номер. Джуджета, чувате ли ме? Няма. 14-ти номер. 14-ти номер. Печели, каквото си иска. Заповядай. Флич. Плича с нещо. Да. И празно пак служи за нещо. 70-ти номер. 70-ти номер. Ето. Печени с буички. Ла да се снимаме. Ето. Така. 78. 78. 78. Гадай. Айде да се снимаме. Ето там. Ще ни снимат ли? Е сега. Той, докато Джуджака извади фотографията. Няма нищо, няма нищо. Ти се усмихвай в пространството. Усмихвай се. Три. Опа. 53. 53. Заповядай. Ще снимаме ли? Айде така този чичко с фотоапарат, е така. Да не се вижда масата. Чао. Айде, хубав ден. Бягай, бягай, бягай. 49. Една изгорела кружка печелиш, да. Да ти свети на будната съвест. 75. 75. Кружка, кружка, мастовата! 75. Добре. Приятели, не знам, ама ти се падна умекотито. Не го разбирай пълния смисъл. Говоря за пералната. 12-ти номер. 12-ти номер. Първи път! Ето го това шареното момиче. Чашка да си пиеш сутрешното млеко. Да си ви жива и здрава. 44, да.
44! Айде, имаме закачалки да раздаваме! Понеже нямаме електричество, нека нашия приятел да подариме свещи, да горят денонощно и огряват неговия път нагоре и напред. Четвърти номер! Ето. Четвърти номер, да, двойка закачалки. Крайно време да продадим, пробутаме и тия закачалки. Трети номер. Конкуренцията! Абе, нали трябваше да бъдеш другия квартал, бе? Пак ли? Заповядай. Да. Добре е това. 46-ти номер. Ей, казах му да не идва в червен драг, ли къде се пръкнал. 46-ти номер. Заповядай, мило зайче. Да. 15-ти номер. Така, заповядайте комплект. Вилички за трапезата. Добавете още приятели, за да има. 43. 79. 79. Да, 43. А? Е. Да. Да. Аз уважавам неговите салати. А това какво е? 7-9. Добре, 7-9. Заповядайте. For you. За вас. 76. Да. 7-6. Браво. Така. Ето сега. Заповядай. 7-7. А? Да. Ей, поставчица за топли напитки. 6-ти номер. Браво, 6-ти номер. Ето, заповядайте. Един колгейт за хубава усмивка. 32. For you, заповядайте. 38. Нищо. 38. Да, заповядайте. Бре. Който си печели, си печели. 31, ако сте пак, вие направо шестица от тото. 31! Отпада за сега. 28! Заповядай. Ей тук. Така. Разнежих се. 9-ти номер. Заповядайте. Е, па да се точно това да го очакваше. Лепило, като залепнем за масата и няма никакво ставане. Втори номер идва. Един коминочистат, черен петър. Да. 17. Заповядай. Чакай. Обърках се. Ето. Заповядай. Браво. 45. 4-5.
45-ти номер, какво печели? Хайде! Отпада, временно. 29. Ето. Крайно време, тройка за качалки. Суп, чудесно. 29. 40-ти номер. Конкуренцията ни беше пак това. 40-ти номер, да, браво. For you, за вас, млада госпожице. Да, така. 72. 72-ри номер. Петдесет и втори номер. Ето там. Да? Добре. 52-ри номер. Заповядай. Да си жив и здрав. 22-ри номер. На две завърши отново. 22-ри номер. Да. Заповядай. Заповядай. Ето тук да се обърнем да се снимаме. Хайде се. Ето така. Усмихни се на този чичко с щепенцето. Да. Заповядай. Да. Да дойде на салата. Айде, една снимка. 54-ти номер. Заповядай за тази млада господица. Ето една снимка. Браво. Даре, чао, даре. 58-ми номер. 58-ми номер. Ето го. Добре. Е, за млади дами, усмихнати лица. Браво. Айде, ла. Този път не ни снимай. Айде сега. Моята усмивка много не лечи под мустаците и вратата. 36-ти номер, ама. 36-ти номер. 36-ти номер. Ето го. Тук. Имам голямата чест да ви доставя подаръка лично на крака. Да се изтисквате портокали, лимони и други цитрусови плодове, които ще ви помогнат да оправите кръвното. 39. 39. Заповядай. Браво. 42. 42. Заповядай. Ето, преси, заповядай. А, така, чудесно. Така. 67. Заповядай. Айде пак снимчица. 8-ми номер. 8-ми номер. 1 един пепелник, да си тръщиш цигарките. Със лъчък 13 номер печели. 13 номер печели, 13 номер, 13 номер фаталния, най-после спечели. Браво! Браво! Заповядай да помагаш на мама при миенето на съдовете. Хайде да снимаме тук. Този чичко. Браво! 48 номер. Добре. Добре, 48 номер. Заповядай малко кърпички и една снимка. И така. Само главичките. Браво, браво. Този мъж с фотоапарата днес много голям хонорар се изкара. 41. 41. 41. Айде, за хубави усмивки. Айде пак снимка. Айде снимайте ни. Айде, бягай се. Винаги те са подигравани. 56-ти номер. 56-ти номер. 56-ти отпада. 69-ти номер. Да. Докторе. Откъде? Един пепелник, ето къде да си тръскаш. Приятел. Драго ми е. Искам да поздравя Маца и Грънци. Страхотни сте, обичам ви. Браво! Присъединявам се към аз този поздрав. И всички ние, разбира се, 68-ми номер.
68 номер. А? Заповядай, затопли съдове. 34. Еди, хубави приличета да, да помагаш на мама и тати. 37. Заповядай да помагаш на мама и тати. Ето там снимка. Браво. 51 номер. Така. Да има лакомства за цялата година. Тъж, заповядай. Браво, браво, браво. 59-ти номер. 59-ти номер. Ига, бако, ида, бако, ида. Айде, лъжички. Така, то сготви супичка да ти дойде на гости. И последните три номера. Айде, четири. 61. Чакай, има вкусни неща за теб. Ето, заповядай. Това крана е да си хапнеш. Браво! Номер 65. 65-ти номер. Да миеш чиниите и да помагаш вкъщи. Да си жив и здрав, да. 80-ти номер. 80-ти номер. А? Такава муничка. Ето една хубава пупичка. Така, айде за една снимка и едно биврече в нея. А така, виж, колко хубаво се получи. Браво. Целувки от мен.